поведението. Защото когато колкото повече порастваме и все повече мечтите ни, ако са били едно време нещо такива, започват да се намалят и съответно и въображението ни, което едно време никога не е познавало никакви граници, започва да се вкарва в едни кутийки и лека по лека всъщност забравяме да фантазираме. А фантазията е най-голямото богатство според мен. И аз, въпреки че съм възрастна, съм толкова възрастна според вас.
много преди самата аз да пиша за деца и смятам, че това наскоро открих, че това според мен е моята суперсила. И аз никога не съм знаела, че това ще ми е суперсилата. Искам да ви кажа, че когато бях, може би дори по-малко от вас, исках да бъда първо моден дизайнер. Мислих, че това ще ми бъде призванието в живота. После исках да бъда художник. Нищо, че не мога да рисувам. Учила съм, не се справям много добре. После исках да бъда да работя в туризма, да пътувам по разни места. След това исках да работя като журналист. След това започнах да работя в областта на рекламата и маркетинга. И навсякъде давах всичко и всичко от себе си. Смятах, това е моето нещо, това е моето призвание. И може би за около 4 години или 5, за първи път написах първата кратка историйка в живота си. И това ми достави огромно удоволствие. По това време наистина си още, както казах, нямах и деца. И го пишех единствено за собствено развлечение, защото мислих, че това нещо може да ме изкара в това монотонно ежедневие от 9 до 5 на работа. И в крайна сметка така, лека по лека, хоби започна да ме обича, след като когато толкова много ме погълна, че в един момент напуснах работата си, която до този момент ми носеше някакви финанси. И се посветих изцяло и само на